6 основни документа необходими за продажбата на имот. Останете до края на това видео, за да разберете кои са те и откъде може да се снабдите с тях. Първият и най-важен документ, с който трябва да разполагате, това е документът за собственост на имота, като не е задължително това да бъде нотариален акт. Има различни видове документи за собственост, които ще разгледаме в следващото видео. Втори документ – скица или схема на имота. Издава се от Агенция по геодезия, картография и кадастър, като в следващото видео ще разгледаме кога се вади скица, кога се вади схема и кога се вадят и двете. Трети документ – удостоверение за данъчна оценка от дирекция местни данъци и такси по местонахождението на имота. Четвърти документ – удостоверение за наличие или липса на данъчни задължения по член 87 от Данъчно-осигурителния процесуален кодекс. Издава се от НАП. Пети документ – удостоверение за семейно положение, съпруг, съпруга и деца. Издава се от Общинска служба ГРАО във всяка една община. Шести и също много важен документ – това е удостоверението за вещни тежести УВТ. Ако искате да е за по-дълъг период назад във времето, ще са ви необходими и предходни документи за собственост. Ако това видео ви е било полезно, последвайте ме за още такива.